спирала Push-Up Drama с ефект на изкуствени мигли увеличава радикално и повдига в корена миглите ви. Можете да използвате техника на нанасене с върха на четчицата, изтегляйки мигла по мигла, а след това да ги разрежете с цялата повърхност на четчицата. С помощта на спиралата Push-Up Drama можете да постигнете желания драматичен ефект на изкуствени мигли, дори и без да ходите в салона за красота. За ефект на ветрилообразни по-обемни мигли използваме спиралата Lush Sensational. Тази спирала придава нежен и чувствен вид на миглите ви, като прецизно ги извива и разресва. Леко заоблената четчица осигурява ветрилообразния ефект без усилие, само с едно движение. Спиралата се нанася върху горните и долните мигли, за да направим очите по-отворени. За интензивно черни и гъсти мигли нанасяме спирала Colossal Go Extreme Leather Black. Със своята формула тази спирала гарантира изключителен обем. Благодарение на четчицата със специален дизайн и на специалната формула, оголемяваща всяка мигла по-отделно. И докато за вечерната визия я нанасяме върху горните и долните мигли, за дневния предлагаме да нанесете спиралата само върху горните мигли, за очарователен, привличащ поглед.